Какво би се случило, ако кислородът изчезне за 5 минути? Кислородът е жизнено важен за съществуването на живот на Земята. Той съставлява около 21% от атмосферата и е ключов елемент за дишането, горенето и поддържането на множество природни процеси. Но какво би се случило, ако този елемент изчезне напълно, макар и само за 5 минути? Последствията биха били катастрофални. Дишането ще спре. Кислородът е основата на живота за повечето организми на Земята. Без него хората и животните ще спрат да дишат. Макар и да можем да задържим дъха си за кратко, липсата на кислород ще доведе до бързо изчерпване на кислорода в кръвта. В рамките на минути, жизнено важни органи, като мозъка, ще започнат да се повреждат необратимо. Земната кора ще се разпадне. Много хора не осъзнават, че кислородът е ключов компонент на земната кора. Той съставлява около 46% от нея под формата на оксиди в минералите. Ако изчезне, химическата структура на кората ще се разруши. Това може да доведе до колосални земетресения и разпадане на повърхността на планетата. Небето ще стане черно. Кислородните молекули в атмосферата разсейват светлината от Слънцето и създават синьото небе, което виждаме. Без кислород небето ще стане напълно черно, наподобяващо това, което виждаме в открития космос. Сградите и инфраструктурата ще се сринат. Кислородът е ключов елемент в бетона и стоманата. При изчезването му тези материали ще станат нестабилни и ще започнат да се рушат. Мостове, сгради и други структури ще колабират, създавайки хаос навсякъде. Край на горенето. Без кислород горенето ще стане невъзможно. Огньове ще угаснат мигновено, което би било полезно за борба с пожари, но ще спре всички горивни двигатели. Самолети, коли, кораби и електроцентрали, които разчитат на изгаряне на гориво, ще спрат да функционират. Космическата радиация ще удари Земята. Кислородът в атмосферата е част от озоновия слой, който ни защитава от вредната ултравиолетова радиация. Без кислород, озоновият слой ще изчезне, оставяйки Земята незащитена от радиацията на Слънцето. Това ще има опустошителен ефект върху всички живи организми. Океаните ще се изпразнят. Кислородът е част от водната молекула H2O. Ако той изчезне, водата ще се разпадне на водород и ще се издигне в космоса. Океаните, реките и езерата ще изчезнат, оставяйки планетата суха и негостоприемна. Животът на Земята ще се прекрати. Само 5 минути без кислород са достатъчни, за да се сложи край на живота, какъвто го познаваме. Без тази жизнено важна молекула, екосистемите ще се сринат, атмосферата ще изчезне, а планетата ще се превърне в пустош. Този ужасяващ сценарий ни напомня колко зависими сме от кислорода и колко крехък е животът на нашата планета. Макар вероятността за подобно събитие да е практически нулева, това ни кара да ценим още повече ресурсите и природата, които ни поддържат живи.